Здравейте, днес аз ще снимам. Така да, първо се представя. Здравейте, аз съм Боби Топроц. Днес ще снимам на сървъра Minecraft. Аз мисля, че ще ви хареса. Опа, се логна. Готов. Така, този епизод ще е само колкото да ви разведа и да ми кажете дали искате да снимам. Да ходя да оцелявам. Опа, първото. Не имам ли ядене? Не, имам. Да. Ще питам дали искате да снимам. Пишете в коментарите. И да. Сега ще ходя да оцелявам. Тук има някаква къщичка. Още на започването. Сигурно е яко грифана. Не може да се чупи. Това е много гадно. Така, да продължаваме. И да, този епизод е само колкото така да ви разведа. Само колкото да ви покажа и да ви питам дали искате да снимам поредица на Hexit. И също така да снимам и на този сервер, на Minecraft. Но къде беше къщата ми? Така да, тя не е моя. Тя е малко огрифана. Опа! Clear log. Еми да, значи... Така, ето да, ето на мен. Еми да, само още малко, така ще изчакам да се спаwnат някои мобове и ще свършим клипа. Така да този клип беше само колкото да видя дали искате да снимам. И дали да снимам на Hexit или на този сервер. Така, аз имам Hexit. Да убия малко. Как сте не знали? Забрали да покажа меча. Ето го, шарпен се едно. Ще мога да оставя. Не, няма да мога. Това трябва да се Еми да, това беше за този клип. Да, ето я. Да. И това беше за този клип. Да, ето. Това беше за този клип. Абонирайте се за мен. Дайте положително за клипа.